Понякога се скарам с клиенти, кое влизате и вика, извинявайте, къде може да се пуши? Ние викам, не може да се пуши в заведение. Mm. Те вика, а, тогава загубите клиенти. И моята реплика вече е това. Вие не сте моите клиенти, ако вие мислите, че прецените повече една сигара, от храна. Преди малко сме говорили, вика, вече го правя за кеф, защото това съм го опитал. Това да си, си, в цената да пей пред 50 000 души, нали, говорим за турнето там, на, Кока-Кола. На... Бяха в Италия, сигурно момента, ще да продавам моцарели с камиони или всеки един от нас сме имали любовници, така че няма как, в един живот няма как да не става това нещо. Зависи какво търси човек от двойка. Аз бях сигурна, че ще... Е Видя ли, зарадва се на Давид. Как няма? Italiana, да не, блянецата не... Да, да, да. Готова ли си? Винаги съм готова. Ивка Бебе подкаст, сезон 2. На гости ми е един италянец, който влезе в сърцето на почти всеки един българин. Ако не е влязъл в сърцето, съм сигурна, че със сигурност всяко едно българско непце е опитало от неговата кухня. Здравей, Лео, благодаря Здрасти, ти, че я. си мой гост. За мен е супер чест, че си тук. Благодаря, че приемал това покана. Искам да ти кажа, че не знам защо, но на мен ми допадна винаги втори сезон от всичко. Просто втори сезон от Big Brother, втори сезон от Big Brother All Stars. Всичко по две, две деца. Просто наистина много е. Кога отиваме на участие и ми дават микрофоно, постоянно, кога сме трима, примерно аз играта Део или четвърка, кога сме четвърка с, с, с Рафи, или само аз и Део, микрофон две. Винаги микрофон Не, 2. Явно, значи да. 2 е твоето число. Да, да. Числото на живота. Да. А, Лео, ти си всъщност от 92-а година си тук в България, да. но а, имаш така много интересно представяне в Биг Брадър. В Биг Брадър си 2005 година и си на второ място. Интересното е обаче, да. че после в All Stars пак си на второ място. Разкажи ми малко за социалната изолация. А, какво е тя за теб? А, мога да ти кажа, че оригиналното Big Brother е нормално. Наистина е това, което виждате по телевизия. Тоест, наистина там е по-трудно заживеене, по-трудно е, влиза с хора, не познаваше. И разлика с Big Brother, All Stars или VIP, сме всички една маска. Имам. Всички имаме една маска. Кой ще макраме по нощта, а сутринта пак я заложиме. Нали, разбираш, кой иска да ти да, каза. Нали, по-фалшиви, нали, по-дицемерни сме били. Mm -hmm. И второто, кое също кога съм влезли в All Stars, за мен си беше работа. Знам, че на мен ми плаща на ден толкова, по толкова дни. Не, че те знаеш че аз кога трябва да излез, защото да съм so свършили до край. Но въпрос е, дали съм една семица или дали един месец, вземам толкова пари от хонорара. Така че ако аз съм продуцента, ще, ще го, тискам като лимона до край. И mm -hmm. може би това е причина, че съм пристигали на, на, на финала. Но Биг Brother е, има договор, къде може да се съгласиш с, нали, с продуценти да са малко по-еластични в случай. Може някои нещата да се случи, като примерно, ако имаш някой концерт, да изглежда. имаш дате готове, да. Нали, да са малко по-еластични. Така че, сигурен съм, че Биг Brother е оригинален, като влизаш с хората, кой не познаваш, наистина е, другото нещо, това си есперимент, който за мен трябва. Ако трябва да се върна, трудно да се върна на Big Brother. Ако трябва да се върна като в Италия, вече сме на 18-та година, <съща> тази година пак са го върнали като начално, защото има повече. Като каза, малко повече тръпка, да виждаш нови Мало. хора, да се запознаят с това. То, нали, знаеш, че и в мората, и в много други неща. Всяко ново нещо е добре забравено. Старо, а, кажи ми сега: обаче, ако трябва да влизаш отново в къщата на Big Brother, <съща> с кои три български личности би искал да бъдеш вътре. Тогава. И брадъ, да речем, или нещо такова. Да. Да. Аме, сигурно на 100% с дел. <laughs> нали? а, може би с играта, защото пак сме близи приятели. А, а, ако трябва да избираме една жена. Макарон БГ. Какво можеш да скриеш на макарон БГ? Всичко. Абсолютно всичко, човече. Скачане с прашот, грънци, вечери, спа, почивки. Всичко, което на Евкабева би харесал. Разбира се. Макарон БГ. Ивка, 10%, 10 отстъпка. Да, отивай веднага, спестявай пари и заведи любимата някъде. Няма да чака цял живот. Може би а, аз съм влюбенен, нали, като артиста говориме с, с Мария Риева. Просто тя много ме кефи. Тъкър. Не само чар, а ние имаме така една кубова дискусия, ние много се кефим. Кога се говорим просто с очите си, говорим който наистина много ми харесва като артист. Вие имате и симбиози, имате Имаме симбиози, с... се да. тя обича Италия. Аз, за мен тя е, е не само звезда в България, тя наистина има този чар, който може спокойно да, Da je v Južni Ameriki in v Ameriki, točno ena taka figura, Latina. Kot ti, tudi, je bilo takšno nekaj. In to zame je. Чарко, ако е имате, трябва да го пазите. Ти преди малко, преди да започнем, каза и всъщност, че музиката ти е по-скоро за собствено духотворение. Mm -hmm. Обаче си доказал през годините, че имаш доста прачета, които всъщност стават хитове. Da. И с Део, и с Лео. С Део, Лео, Рафи Играта, as, да. Това е бяха yeah. една а, група от хора, които ходихте си по участие. Ами, повече аз Играта Грата и Део. Да. Имаме повече. А с Рафи е, имаме по-малко участие, защото той тогава беше с Virginia Records и там наистина много е. Деликатен момент, mm -hmm. е, нали да, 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 да се работи с тя. Не, че са трудни, но въпросът е, че по зложена е там ситуация. Ние, когато ти си фрилендър, че може да казваш е цената, е, много бързо може да реагираш. А там документи, е това, фактури, така нататък. Така че повече с е, дел и играта. Е точно с тя сме имали по-голям успех, успех, Защо? успех. успех. Има, повече да, по голям успех. Успехи, да. Да. А примерно с... Е, с Дел сме имали песни като Целият свят, озвен, нали, а с Ивайло с играта сме имали Айде на морето, с Криско цяло лято. Цяло лято, да. И... 2013 да. година това беше гърмаш от всички количове. Да, наистина. Да. И време на време да. го чувам още, кой на нас много не кефи, нали, да знае, че още го върти по дискотеки. И много това, което сме. И, и за това преди малко сме говорили, вика вече го правя за кеф, защото това съм го. И опитал, това да си в цената да пей пред 50 000 души, нали, говорим за турнета на, на Coca-Cola, сме пели с дел на концерт на Риана, сме отворили концерт на Риана пред 50 000 души това е мечтата, която всеки един артист просто иска да, нали, да, да престига до, до тази мечта. И ние сме имали такива възможността. И, и кога видиш, че публиката пее твоята песен, това означава, че вече си престигали до едно ниво, кой. Аз мисля, че съм пипали небето с един пръст. Ето това ми беше мечтата. Кажи това, че... сега какво предстои в музикален аспект. Са има с ли музика, нещо? аз съм продължавам да. Е, сигурно е това е ясно на хората, че Айде на морето, цяло лято, 4D, всички тези е, песни са писали текста, кой дали е играта, дали Део, дали е, Бате Пеш от Студио е, но има един момент, къде твоята песна, аз даже понякога се базикам с хора, викам, ви знаете, че още аз пея някои песни, къде не знам какво говоря. Просто защо е на изуска? Из Сказа е, нали, ги каза нещата. А... Ето защо трябва да станете член още сега. Ще получите ексклюзивни бонус рубрики с всеки гост. Как Ергана се превърна в джиош? Отско, той измисли този псевдоним. Аз съм почвали с едно заведение, сега имам пет заведения. А... Но наистина момента много е труден. Близ въпроси и пикантни истории за ти известни техни снимки. Винаги задавам, а, между другото, три въпроса на всеки един мой гост. Първи от които е с коя известна личност би създал семейство? А, и кръж. Е... Няма значение. Няма... Казвам първия мъж. Визуално ли? Ви От едно до десет трябва да го оцениш. А, нямаме такива. Той е да. Ще гледате всеки епизод седмици преди всички останали. Ще имате достъп до специални онлайн срещи с мен, където може да ми предлагате гости, да давате съвети за цялото шоу или да ме питате въпроси. Станете Sugar Baby още днес. Аз на последните години съм може да влезете в YouTube да пишете Лео Бянки и ви, ви излиза може би 7-8 италиански песни, които в Франки на 2-3 години mm. съм направили с видеоклипа, защото аз за мен професионалист трябва да е музика и е клип. И текст са моите. Що нещо е, когато ти пееш на твой ро, роден, майчен. Да, yeah. майчен език, изкараш ли това, което имаш ли в, в сърцето, в душата. нали? Отколко да пееш нещо, което още аз не знам какво пее в някои песни, така че. Със сигурност един изпълнител трябва да, да преживява това, което да, е Да, Да, какво любим български изпълнител. А, като говорим като артиста, като гост, певец, че да, да. аз винаги казвам любо. Любо просто киро, киро, стреха, хорим, да. се има този чар. На второто място, може би дичо. Дичо се е такива хората, които има един тимбър, които са уникални. За мен това е хората, които винаги. Нали, Първите две ноти. И знаеш, че е. Да. Ако можеше да отидеш на концерт на един изпълнител, който вече не е между нас. Но... Е, ме, се, сигурно, ако говорим и... на, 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 на американските, сигурно е Тупак, кой съм кодили, даже в, нарочно в Лас Вегас, да види къде са го стрелили, в Слетофара, точно къде са го стрелили. Голям фен. Бях. Ноториус. Хората от нашите години няма как, ем, някой може да каже, да това е малко вече станали комерциалното, но наистина мислям, че 80% от младите или не младите просто са, са станали големи точно благодаря на тези два артисти. Абсолютно. А, кажи ми сега, а, много хората те свързват и с, с, с кулинарията, няма как да не те питам, ако живота ти беше пица, коя пица би бил? Обещахте oh, да не те питам много да за кулинарията. Не, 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 може, може, да. Но между друго искам да ти кажа, че е, ако казвам Юта пица е банално, защото не съм толкова пикантен, даже аз съм много, много по нали, като човека. Така че може би обикновена класика пица, т.е. е маргарита, кой няма да объркаш, няма да харесва на всички. Точно е, това няма, ще е да кажа да. пица, която всички обичат. Разбира се, да. Ако е люта, може някой да ме прави Така че искам <laughs> да съм <laughs> навсякъде. Преди малко споменахме за това, че трябва да, се, да сме заобградени от хора, които ни помагат. В, а, мисля, че в ресторантьорския бизнес това би било невъзможно. Какво би казал ти на те, всички тези хора, които не само сега тръгват да се занимават с ресторантьорски бизнес, ами на всички тези млади хора, които те първа искат да направят една голяма империя, да? както си направил ти? Ами. Първо да не взема мой пример, защото а, аз наистина, много честно го казвам, е, съм много късметлив, това го казвам, но на същото време, кога го каза на близи приятелите ми, каза Лео, не е така, ти късмет си е търсил и се е намирал, защото ти не можеш да чакаш да те чука във вратата, нали? но на същото време, кога ти имаш е, сила, възможността, работиш в твоето заведение. Плюс има така възможността да използваш реклама, който ти е помага, защото да не забравяме, че реклама си е душата на, на бизнес. Е, това е, е една голяма комбинация, кой дава ти възможността, като си каза, ти да си направиш едно такова леко империя. Нали? Mm -hmm. и, и аз съм почвал и с едно заведение, сега имам пет заведения, но наистина момента много е трудно. Така че ако трябва да съветва на един приятел, е, Искаш да се фърлиш в ресторантьор, ресторантьорско, ще да й казвам да, но трябва да имаш доста широки рамене за, за да го направиш. А не като преди едно време опитаме. Трябва ли да си строг шеф, да бъдеш не, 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 дисциплината? На кое място е според теб? Не, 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 дисциплина си е много важно. Но дисциплина може... Аз съм говорил с моите деца, че отива да играе в футболите, иска да се смени отбора, защото викали, че треньора... Викат. И аз се обяснявам, че викат, защото искали да се дисциплинирани. Кога един отбор има 20 човека и всеки справи какво си искаше, той трениор, накрая, нищо няма да, да решават, няма да ви научи нищо. В също работа е в, в един екип в ресторанта. Т.е. ако аз съм шеф-готвач, собственика на ресторанта, който е още повече, тогава е хубаво да има тази дисциплина. Защото ако. Почва, между другото, тук в България, като в Италия, ма тук не знам дали е спорт или не, ти тук в България, ако вземеш един малък, просто той ще взема цялата ръка. Тоест, трябва да имаше една спирка, трябва да имаше една граница, къде да каже, ей, момчета, окей, приятели сме, приятели, работи ми се работи, но кога е идва време да сме сериозни, спираме Това тук. Тогава ще ви питам, дали такова, да. е окей okay, да бъдем с приятели с нашите колеги. В случая ти си на по-висока позиция и чисто иерархично малко е трудно. Да. Не, не. Сега, Ти аз, аз не мога да отивам да вечеря с моите приятели. Тоест, има ли някои евенти, къде примерно отивам с моя екип. Не, не знам, готви в Бургаса за 100 човека. Аз обичам да отивам с моя екип, мой ентураж. Моят ентураж са моите деца. Отивам вечеряме заедно, си говориме, но там се говориме за работа. Да, може да излезе нищо. Сега примерно, да не излезем от тази граница. Означава аз няма да питам пешо моят пицара, ти колко пъти е беше с женати? Това mm -hmm. не, няма да го питам, разбираш ли? Това е много интимно. По-скоро личният но... живот се остава личен. Да. За да се базикам, да се говорим, за да знаем интриги, този клиент е okay. окей, но до там сме е, с е, такива въпроси. А, така че тази граница винаги е да искам да я държи, но кога съм на работа, кога виждам, че примерно не е... час пик се казва, да, да, час пик имам голяма усмивка, си работим, се лафим, се говорим. Кога виждаме, че вече се трупа, са работа, промени си много голяма физиономия ми и почваме леко да държи, не казвам тона, но просто да казвам на хората, да слушаме... По-стиковано, По-стиковано, да. Yeah. По защото напрежението винаги се отразява трябва върхово. Да има. И е, трябва да има някой, кой нали, държи поне малко контрола, да не, излизам да от контрола, защото ако се забави, много елементарно, ако се забави на поручка, защото сме объркали нещо, то означава, че вече цялата верига върви назад и може да стане още по, по трудни моменти и ще се забави другите поручки и така нататък. Mm -hmm. Така че виждаме къде може да се корегира грешката, се корегират. Ако не, сме е, ще се помагаме и тогава продължаваме напред. Има едни шефове, които викат по телевизията. Да, сега да. няма как да не говорим и за това. Ти си бил самия жури в Мастер Шеф mm -hmm. и Hell's Kitchen. Това са двете предавания, които да. много се говори. Всъщност кулинарията да, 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 е издигната да, да, да. на Пиедестал. Да. Ти самия си бил водещ, всъщност, по tv 7 Си имал твоето си предаване, да. което е за готвене. Кажи ми сега, за тези кулинарни предавания, може ли един човек да се роди талантлив? Без да, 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 да вложи труд и да е и да добър готвач. Сега, аз съм, съм имали казмет да води 4 години мое предаване, какво ви за Баркалео, да. и да съм жулито в Мастершеф преди 3-4 години, преди Сильвена Ру. А Така че съм гледали от, две, от двете страни какво означава. Тоест, в страната на тези 4 години е, предаване аз съм бил човек, кой готви и има време на време гости, известни гости. А там в Мастершеф и журито гледам хората, кои са хоби готвачи. И е, искам да ти кажа, че човек в рамки на тези 2 месеца, кои са там на снимки, е, доста, доста се качват нагоре. Защото хората, които идват там и са наистина обиготвачи, те влизат вътре с страх и притеснение, така че те са учили преди да влизаш. След това те има тази competition, mm -hmm, yeah. да, което те вътре иска да са най-добри и така че те още повече издава се са, сами и така че наистина мисля че може може да, да излиза такива наречени шеф звезди, не говорим за телевизия, но шеф звезди за напред за някои ресторанти. и не случайно Mogoče spominjam tisoč imenata, kot eh, Božana, kot Sevda. Eh, Govorimo za taki šefovi, ki že ima svojstven restavран, eh, ki dela zelo dobro za, za socialne in ne samo. Kdo so sa rodeni od eh, tega formata Masterchef. Za Eltkicchen, eh, od Viktora Angelov, tam je drugo. Tudi si je dobro strukturiran. Tam je že... Е, трябва да следи като мастер шеф тази Библия, кой нали, е наричана mm -hmm. така, къде трябва да се държи малко по-лошо. И всеки водещ, който влиза вътре, разписа един документ, къде каза ти си: не казвам буратино, защото е Гразната дума, но той случай знае, че ти си част от шоубизнес. Така Реално, че трябва -та малко. Е Точно това. Процентите винаги ще гледат, така, че да може да има това Точно това но, но, рейтинга, висок. Но, искам да казвам, че. Ето, разлика с Ед е мастер-шеф, че аз съм работили с, с шеф Токев и шеф Микалчев. Yeah. Двамата са държили много, много по-сериозни. Тоест, ако продуценти, примерно, искали нещо да, нали, да направи, понякога са отказали. Ти беше по-доброто, че съм тогава... Аз да. съм бил, бил човек, кой слушам повече. Аз съм бил там част от шоу-бизнес. Тоест, ти не знаеш, но имаме слушалки, да, къде да, да. нали, нещо. И кога... Primerno ti dava, neko mamiče plače, kazali eno po eno na slušalke. Primerno, Andrej Tokev, odide pred tači, če plače. In e to je, lahko spokojno kaže: ne, ne bomo kodi. Mikalčev, hodišti, ne bomo kodi. Le, odide, otiva, jaz odidem. In trgujemo, različni. Mm -hmm. Zavisi od človeka. Jaz nisem šef gotvača, strogo ali na nivotu, ko je Andrej Tokev ali Mikalčev. Tako da, jaz sem gotvač. съм роден от в бизнес към в заведение, така че съм много е еластичен. И тогава зависи от тебе какво иска да направиш. Дали иска да си строген готвач? Или искаш да си човек, кой е за малко за всички народи. Доброто или лошото да, ченге. Самия спомена, че имаш вече пет заведения, страхотно разработени. Мисля, че ежедневно колко хора минават през ресторантите? През заведенията. Мислям, че гордоло, ако защото двете са в е, Молови, там минали много-много yeah. хора. Новото заведение, което сме отворили в Софарма, Докате, ново е, доста, доста хора минават. И в Драгалеци Драгалеци е си е кое... класика. Да, класика yeah. и хората. Кой ме кефи повече от всички е, че в Драгалеци хората взема колата, прави 20 км да пристига там за, <laughs> за, за, за да има тази култура на храна, кой много ме кефи. А другото, кое също ме кефи, че понякога се скарам с клиенти, кой влизате и вика Uh, извинявате, къде може да се пуши? ни викам, не може да се пуши в заведение. Mm -hmm. Ти вика, а, тогава загубите клиент. И моята реплика вече е това. Вие не сте моите клиенти, ако вие мислите, че прецените повече една сигара, отколко храна. Mm -hmm. Така че, за мен това ме кафе. Да, да, да. Не казвам да научим да храним хора, но да почва хора да, да мислят, че храната наистина си е. Hvala, natimoli kultura me hrane na svojem. Pojava, ja, pojava. Hvala Bogu, potovanje in tako naprej. Pojava. In zelo se radujem, da imam zelo čudovite kliente. Но това да отказваме на хората да сложат кетчуп в пици, майонезата, да сложат в пастата, такива работи, да не предлагаме пържени картофи с сирене, че аз толкова много ги обичам. Обаче, моите идеи, викам, ти влизаш в моето заведение и кога минаваш тази врата, ми се иска да усещаш Италия. Защото ако ти влизаш и ми поручаш една шопска салата и една пържени картофи, аз ще взема един и ще се удари. И това, ти за какво? За какво Идваш? Предлагаш ли пица са на нас? Абсолютно не. <сък> Забрави. <сък> за, и да, за това просто се кефи, че малко искам нали, да наистина да сме Италия в а, България. Питахте, ако беше пица, коя, коя пица щеше да си, обаче не съм те питала, ако беше българско традиционно хранене, кое българско традиционно хранене би бил? А, за толкова много неща, с много честно това нещо го мислям, че толкова неща правя, нали, съм работили в радио, съм работили в телевизия, съм работили в ресторанти, всичко съм направил, актьора и така нататък. И кога нали, някой човек, може някой с момента гледате ви, кай, той е грозде с, се каза, манджа с грозде. Манджа с грозде. обаче, мисля, че манджа с грозде, кога ти не правиш нещо хубаво, аз тогава мисля, че съм повече мишмаш. Нали, микс Любимото ми хранене това. Много, много обичам, обичам това. мишмаш, като къде видим. Къде има картофи, да, да Но ето, ако казваме, Грозде с се, манджа, то е малко не кубово, а мишмаш е повече моето. Значи Лео, Лео е по-скоро мишмаш. Лео, според тебе първите срещи, първите срещи доста често минават в ресторанти. Да. Обаче, напоследък не само българина, ми като цяло обществото, къде предпочита да, да, си прави първите срещи? В бар, в кино или в ресторант? Ме, важно да има сепарета. Това, това знае, че е първото нещо. Това не знам откъде ни е дошло, защото аз няма какво да възнявам, Хората е достатъчно много пъти. Виждат в Италия е достатъчно да имаш една масичка, два стола и всичко приключва. Тук в България има едни големи канапета. не знам дали ни е останало турското робство това. Аз да, не между другото, аз в Бургаса имаме, имах един заведение, където беше даже на турска баня. И те са с такива малките сапари. А там постоянно идва хората, се затвори прадета. Да, и аз ви чакай това, да не е някой казиното, някой найт клеб, нали? Викам такова нещо и аз макам всички пардета. И те идва клиенти ми каза, може ли да ми пускате такива, Вика, не, не става, тук е ресторант отвора, нали? Така, за това ти казвам, че първите зрещи може би не много за хората, които се влюби за първи път, но аз мисля, че повече са, такива, такиви, кои вече има едно семейство и вече са любовници и така нататък. А, така че съветвам на хората, ако отворите ресторант, да си направите в ветрината, в стъкла, просто такива, кое е матово, кое не се вижда, се място, се клиенти, да се увеличава място, да увеличават клиенти. Знаеш ли, че, че четох едно проучване, че ако първата среща е на ресторант, 80% от хората избират италянската кухня. Сто е по-романтична. Италянската кухня не, ли е да, това? Да, и ти казвам защо. Защото ако ти виши на индийска, ако ти виши на такива малко по нестандартне. Еми, може после да има голяма драма с корема. а, ето това е. Да, точно нали? това. Това Ще листа, ли е става някакви кисли, някакви такова, туалет, <laughs> най, не, знаеш. А поне италянска може да се сбираш нещо по-деликатно, по-такова. Що? Има и другите, които са много афродизия, защото по принцип е нали, индийската, къде е люто, mm -hmm. но може да не, да не, да не те гарантирате, че че може да те действа по обратен начин и е по-зле. Добре, хубаво, заговори за афродизиак. Кажи коя храна според теб е най-добрия и мощен афродизиак. Аз мисля, че имаме този тирамису, който нали, толкова пак е банално да го каза, обаче ако излиза тази дума тирамису, не знам дали знаеш какво означава, означава дигни го нагоре. Тирамису означава да, дигни, дигни на... го нагоре. Е, това идва наистина Ей, от, разби. да, от много преди много години, от близо до, до Венеция да речеме, не точно Венеция, в Венеция, Венеция този човек, който беше страшно богат и така нататък, той кара на тяхните роби да направят този тирамису, точно кога има такива интимни моменти, за да за да го помага, като ето може да казваме не. Виагра правено в десерт, така не. че може би тези съставки, кои има тирамису, т.е. маскарпоне, яйца и малко ликьора са комбинация, която ти помага. Но достатъчно мислиме една хубава шоколадова торта са с малко, малко пикант. вътре, защото в момента тенденция също да има такива десерти, кое са леко люти и да. също помагат. Аз ще ти споделя една история. Бях решила да сготвя едно тирамису преди, може би, около месец. И амаретото, което си пък вътре, бъде му вия за хората, да. които не знаят. А, просто така ми се... Леко ми се отпусна ръката. Вече, после не си позволих да карам кола, защото изядах едно и направо. Бях туш. Кажи ми за твоите две прекрасни речица, имаш близнаци, които ти се раждат малко преди да влезеш в къщата. Матия и Николо. Нали така е ударението, правилно го каза? А, Те всъщност сега на италянски ли говорите в къщи или по-скоро. Това е същата работа, като ти капля. Малко мишмашен. Тоест, в училище те учите в Британика. Къде mm -hmm. много съм благодарен на тая защото Наистина те говори на перфектен английски за 10 години. И много ми е приятно, защото ти двамата се говори на английски. Кога са в предигри, се говорите на английски. Кога са с мен и майка, майка тя, майка, майката, за... майката. майката не, да, не. А, на италиански, а ние имаме дето кладачка, къде че говори на български. Mm -hmm. Така, че те също са един микс от език в къщи. Но... Кога съм в Италия, аз съм казали, кога имаме да говорим, се говорим и на български, кога искате да говорите нещо, което не ви е приятно, mm -hmm. не ви е комфортно. За да разбирате околното. да око. разбирате, да. да. Така че имаме тайни, тайни моменти, както се казва. Успявате. А. А, те всъщност сега с... тук си живеят, нали? В България. Да, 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 България. Харесват ли България? Еми, аз първо няма да плуи в краната, къде ям. И е, тук наистина на мен България, винаги съм благодарен на България, защото ако бях в Италия, сигурно момента, ще да продавам моцарели с камиони или... Което е се Да, пак е работа, но не същото да си, да си, научи, да, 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 си научи тази професия, която наистина е трудна, къде къде съм дали доста години за нея, отивам в Италия да правя курсови, за да стане всеки години по-добре. А но България наистина не ми дали супер много и съм, винаги съм благодарен даже на продуценти, кои от първата година са ми пускали в Big Brother, защото аз мисля, да, че наистина, ако не беше този реалити, ще вече да съм в Италия отдавна. После, от там на аз съм човек, който имам страшно много амбиции. Аз много честно го каза на приятели, ако отивате да питате за работа или искате нещо да представите, видеоклип, не ви чукате на вратата, ако не, не ви отвори никой, чакате до кога не се отвори, да не се отказате. Това е. Това е нещо, което за мен много е важно. Тоест аз искам да знам защо не сте ми отворили вратата. Тогава има ре резон да, да казвам, ясно ми е, явно отивам да търси нещо. Има една много. много хубава българска поговорка и а, почукай, ще ти се отвори. Това е. Да. А. И шоу бизнеса никога не спи. Това Не, е неоспорим да. факт и според мен е изключително адаптивен. И това се го доказва, защото има така наречените еднократни еднодневки, е, да, които а, те се отказват. Не знам защо се отказват, но а, предполагам и ти, ти напоследък забелязваш, че има много новоизлюпили се хора, които те първа започват, а ти си вече от, от 2,5. Да. Това много години, да. Са... Някой се чуди. 19, 3... 18 години. И това, което ме направи впечатление, че тази година, примерно, без да направиш нищо, аз съм бил част от две телевизионни реклами, да. една голяма марка за бире, кое е също така, е, и се чуди, вика, добре, след 18 години, виж, без ти да търсиш, тогава те са ми търсили, ости си жив, което това много ми харесва. И е тогава почва да сещаш, че има нещо, кога почва телевизия да те търси, ако случайно ти си ме викал, нали, явно имаш интерес. Mm -hmm. Кой това супер много ми харесва ми е приятно, защото тук не дава трудност. Аз нищо не правя. То е явно, това излиза автоматично, като точно ми е казали продуценти. Нали, тогава ти си човек, кой само да, виж да вървиш цялата работа, тази машина. Ама тебе вече имато ти работи за теб. Ти достатъчно много си натрупал. Да, като... натрупал е да. Опита си е много голямо, почти нали, знаеш всички тънкости в шоубизнеса. Всич, всички знаем, че нали, като съм казали отначално, нали, тук трябва да играеш в ситуация, къде понякога трябва да си не каза лицемерно, трябва да имаш тази маска, която съм ти казали отначално, за -скоро да си. Скоро да, Точно Да така. кажем да се адаптивен. Но много честно се среща такива хората, които аз ги наричам метеорити. Даже се среща на познанието с някои момичета от Мастер Шеф, познанието с зона, които са супер сладки, много яки, обаче каза да знаете, използвате момента, използвате най-умно, Направете възможно да, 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 направите, обаче направите нещо и за понатам, даже да не спечелите пари, но покажете си, защото ако не го направите, ще излезете точно като е на метеорите. От там, на, от там на сам... Много хубаво го може да. Дръп. Ти от като запалиш хубаво е да поддържаш огъня. Точно да това. това. Но аз винаги имам готов парашют. Али аз точно това каза на хората, че трябва да имате парашют, защото един ден ще излизаме всички, но ако с главата не си окей, okay, ще се удариш много здраво и ще те боли. Така че горе сме момента, държи ми да се горе, но леко по-леко или се дигаме или излизаме леко по е. Значи да не си повярваме много, че летим, защото бързо ще паднем. Еми, държиш, държиш. Ако си имаш таланта, имаш това, държиш, защо не? За деца. Децата да. напоследък виждам, че много млади хора решават да имат деца. Да. А, ти на колко години мислиш, че е нормално един човек да направи тази крачка, да, аз, да има дете? Аз мога да, да съветвам от мои опит, че аз съм го направил първите деца на 31 година. Може би ако трябва една идея по-малко, не много, може би 27-28, ако го направиш по-рано, може си загубиш малко е, живот. Не защо не ти дава живот, но mm -hmm. просто млади ти има нужда за субовда, да се забалявате, така нататък. Кога идва децата, се забаляваш с тях, но се променя живота къде разбираше, че ние сме родени за да направиме деца. Тоест, кога имаше вече едно дете, всичко другото ти забравя. Главата просто не мисли за озвен децата, не мислиш и почва да се радваш, за да викаш, това си е мисия за нашия живот. ние сме били е, деца за нашите роднини и ни, ние ни момента правиме това, което е направи, направили тя. Това е житейския път. Да, yeah. така че мисля, че е на 27-28 години. Моля хора, плашат ли се да имат деца в момента? Какви са твоите наблюдения? Ами, плашат се, защото първо е... Сега е, е, е трудно на, на младите години да имаш късмет, да имаш една работа, която държи стабилност. На мен е, економия в едно семейство много е важно. Тоест, едно дете струва. Ма не е защо искаш да има много. Просто за... Само да говорим за памперси. примерно. Абсолютно, памперсите са супер скъпи. Храна всичко. Sí. и всичко. И мислям, че вече тези млади има, има го правите това нещо. И, и плюс това, като ти казвам, всичко се мести една идея малко по-натам. Тоест, ако преди много години хората се, се жени на тези години, сега малко се. Е малко да е, се... Като, е как се каза, като момента, нали? Температурите. Като Тига, сезоните. Да, като сезон, да, те всичко са късняват, а какво мислиш за тези двойки, които имат проблем в взаимоотношенията и решават, че децата са лепило и че могат те да оправят нещата? Дай го полезна като въпрос. А, да. А какво мислиш за тези хора, които решават, че ако направят едно дете, да. ще си направят взаимоотношенията по-силни, а пък те вече се почнат да се разклащат? Аз съм родено така, Ива. Тоест майка ми и баща ми, кога а, са направили две деца, са били в почти на край, и тогава те са решили да направи трети, за да види дали помага или не. Тогава съм роди, аз е, не са помагали. Тогава са, са били mm. точно причината да се разделят. Но от другата страна, преди да направя, това не е тамагоджи, това не е играчка. Просто мисля, че е по човека наистина да мисля да сядат и да прави се един програма. Какво ще стане с нас, ако правим деца, ако правим едно дете. А, ако Боже, ви дава две деца без да го очакват, това е трудно наистина, мога да ви го гарантирам, но трябва да имаш от семейство някой преди тебе, да, нали, за, за да ги имаш. Но въпросът е, е най-кулото нещо да направиш дете. И Сегурно не първата двойка и последната, кой ще се разделят. Нали, явно има ли някои причини. Но мисля, че тайната на една кубова връзка е когато ти си казваш всичко начално, Ако има някой дискомфорт или нещо, не се разбирате, вечерта говорете пак. Нали? И понякога трябва да устраниме малко е, гордост. И да казваме понякога, може да си, да не си, може да си прав, но изчисти този проблема. Кажи, че не си прав. Добре, аз съм разбъркали явно и така нататък. Изчисти се нещата, продължаваме, стана един ден нов. И нещата стана много по-добре. Аз работя с жена ми, така че аз постоянно съм с нея, се скараме, ма в добър начин. Mm -hmm. Нали, повече за работа, отколко за семейство. Обаче, кога едно работи в другото място, другото на другото, наистина е по защото кога се събираме, Казваме дали проблеми или кубове неща, но си ги казваме и имаме какво да се говориме. Но кога си в едно място, работиш на същото място, сме видяли същи проблеми, същи клиенти, същи нещата, за това трябва да имаме малко време ясно, за всеки. Да. Ясно да си разграничавате. Да. Това ще да те питам, какво мислиш за любовните взаимоотношения на работното място? Ти самия си част спомена. Мислиш ли че пречат, или по-скоро са бонус. Да, да имаш любовник, говориш в, в Да, в работата. да, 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 да. Всеки един от нас сме имали любовници. Така че няма как в един живот няма как да не става това нещо. Зависи какво търси човек от двойка. Нали, ако те липсва, е, красота човек начално излиза с любовника и накрая ще излезе, че се влюби на другата, защото е по-красивата, ще остане жена си. Ако търсиш секс, явно жена ти не ти дава толкова много секса. И сега да казваме, че връзка ще стана посилна, е трудно. Но има и такива случаи, къде аз съм примерно имал преди години това нещо, че съм изневерявали бишите гаджите И кога я виждаш в очи, няма да е същата светлина, кой си беше преди, нали, явно. Но там трябва да си интелигентна да мисли, какво ми липсва от нея. Защо да. съм го направили? Яна. Да, не, съм вера, винаги е породена от двете страни, според мен. Не. А, не, защо малко сме люди за секс. Това е причина. За мен това е една от причини, че всеки, всеки един от нас просто. Търси малко повече като тръпка да има секс с другата жена е така нататък. Ти имаш много дълги взаимоотношения с твоята жена. Имате и брак, имате две деца. Кажи ми как се запазва тръпката. Възможно ли е да запазим тръпката? Аз мисля, че точно това, от което съм ти казали преди малко, т.е. Е, когато си говорише от та до я всичко е, от начално, за мен това е най, най- добре рецепта, така да я държиме е, палена тази връзка. Не, че ни не се скараме. Имаме такива моменти. Обаче, примерно, никога не сме престигали да се даваме на шамара, да се, бутаме, да, да, да си казваме даже и думите, които много честно се използва, да се обидиш. Нали, имаме така възможността да, да разбираме добре кой е виновен, кой е не виновен. Е, защо не? Да, да просто да, да, си ги казваме на момента или да чакаме вечерта да си говорим. Има такива моменти, къде примерно сме нерви, така нататък, не се, гумо, не се говорим, но вечерта преди да спи, аз няма да спи така. Ще се говорим и до да кога изчисти. Защото това, кой на мен лично не ми харесва, е кога отиваш да спиш едно на гърба да другото, да не си говорите на ти ден, добро утро какво стана. Ето е работа. Ако оставите горчивото, ще почне да стане много. Да, много да, Събира се този горчиво. Да. А, накрая. Сега, носи се славата на италианските мъже, че са големи флиртаджи. Флиртът Жив ли е? Има ли го това нещо? Или секс се станал толкова бърз вече, че флирта не съществува? Аз мисля, че кога съм излезе от къщата, е, беше една от тези тънкости, кои също не трябва да ги минаваме, но жената ми примерно знае, че е, този флирт с мен винаги беше малко живо. Като казвам да не си минава обаче от е, другата страна. За зажаление понякога се случи, че от другата страна виждат с другите очи, т.е. Mm -hmm. виждате известен личност, който той подиграва с тебе, защо флиртува да не те загуби. Е, ма да не загуби, аз примерно го правя повече за ресторанта. Викам, тая клиентка, кой, нали, не искам да я загуби, така една домичка, по-приятна, така една. Е, те после прави втората крачка, нали, и там трябва да се внимава, защо или спираш, или просто не става вече флирта. Има такива стана... хора, които те го правят флирта само заради флирта, не е защото ще стигнат до вече, а, до така. Еме, да. Да, т.е. То, флирт може би е най... най понякога даже е покулот, мисля, от колко секс. Нали? Защото, да, нали, усещаш, така. че от другата страна те гледа със очи, нали, достатъчно би. да се гледаше и така нататък, да има тази тръпка. Но сме, сме родени за, за да имаме такива неща и няма да спираме да го направим. И слава на Богу, то според мен и не трябва Наржи да. Да Държи живо, може би един човек също. Де. А от другата страна също, това е достатъчно един комплимент. Дали, дали го правя даже един клиент на моята жена или да го направя аз това. Това, да, комплиментно е пак е флирт. Защо ти казаше, че харесваш. Нали, ми харесваше, за това ти каза. нали? А българският мъж. Да. Джентлмен А промени се. Промени се, ако трябва да гледам обратно 92-а година, <laughs> даже и, по, и малко по-късно, да. Kako se obleči, kako se predčaski. Jaz imam taki v spominju za predčasko 92. Ja, kaže za 92. Predčasko. Ja, bilo je. Mi jih imenujemo tako slavenske. Zlavi. E, da, slovijanski. Narezani taki. Na kupička. Na kupička. Prav na kupička, ja. Ja. In tudi dragi so bili različni. Ampak takrat. България излезе от комунизъм, няма така много така. Обаче, виждам тази прогресия. Погре, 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 да. mm -hmm. да, така нещо. И, и сега, даже когато отивам в Италия, нали, говорим с някой, позната, приятелката, ще дойде България, таки рад вика, ще дойде да се влюби там някой българин. И те се смеят, вика, а, българи са красиви. Вика, защо не? Вика, вече има хората, отива на фитнес. Разбира се, аз примерно, когато трябва да съм жена не ми харесва тези, които са много напъмпани. Българските това... батки. Да, такива. Да? Аз да. мисля, че по-добре е човек, кой е атлета, нали, отколко да е такиви, кой си мисля, че са много по-красиви. Обаче, за съжаление, много българки, примерно, се усещат, че да имаш гадже като това, са като имат защита. Виж как да. се чувства това. Да. А, но за красота на мъже, на младите момчета, сега стана винаги по-добре. Тинейджера вече виждам как е. Гледат моди и така нататък. Все по-добре изглеждат хората да. по Аз съм много щастлива от този факт. А, социалните мрежи ти си много силен там. Имаш и 5 000 работи, детака. Работи, работи. Работиш много сериозно, не си ги оставила е така. Ами сам... аз работя так. за една агенция в Италия, който ми гледа да. там цялото нещо, много съм доволен, защото да. алгоритми такива глупости. Какво има? мислиш за инфуенсерите? А инфлуенсери се една кубова работа, една хората, работа, защо е просто хората, кой инфлуенсър, ги наричам така леко марцелишки. <laughs> защо сега? Сега за за се обичаме се. да, да. Обаче, ето, после има и хората, защото те хората се мислят, че правиш някои клипови, се е готово. Ама примерно давам твой пример, като пример на Ицака и другите хората, които да. те, те има, да, има гърба работа, те момчета си правят ето ти си направили студио, Uh, виждам, че пътуваш, отивиш и така нататък. Mm -hmm. Това е труд. Но сега виждам някой, кой вече рекламира. Всеки, боже, но нещо го рекламират. Знаеш, просто говорим за деодорант, за тулета, на тулета до... Тулета, превръзки, десерти, ресторанти. И това всичко в на Аз съм отказал толкова много неща, мога да ти гарантирам, че... De. И понякога ми се обади, хора, искам да рекламирам това, това не е моят бранш. Разберете ме, нали? Ако има и нещо италианско свързано с мой бранш, окей, okay. uh, бира, морети, италианската бира, как да не метро си е мой бизнес, така нататък. Обаче примерно, дойде една фирма, кой. Super, zelo jih obožavam, ampak te ima nekakšne paste gotovi. To je preprosto taki, kot zloži voda, šeipi. Maketonov, ja. Ne bom spomnila imena. Imenu, obače, jaz sem srečna, ki te ima delo. Jaz osebno ne morem da jih pomagam. Jaz sem človek, ki sem brand na italijanska kuhinja. Искам да ти стисна ръката, че го пращаш. Защото ти по този начин дигаш цената на нас като инфлуенсър. Защото ти също си инфлуенсър. Наистина да, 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 ти влияеш върху аудитория. За това означава да, инфлуенсър. Да, да, да. Социалните мрежи обаче има и нещо. Има и, и апове за запознанства. Tinder, Grinder и така нататък. Какво мислиш за това? Твоите деца още не са в такава възраст, която да почна да използват. Предполагам, всъщност не знам. Какво? А те говорим Tinder, за Тиндър. Тиндър. Да, това е. Аз ти да. един път, Люче ми каза да не случайно да имаше Тиндър. И аз го чува Киндър. <същи> <същи> това е зоб... сюрприз. <същи> аз тогава пъл... не знам нищо какво означава. И аз пикам, не знам какво е това. е това за зреща, такива работа. Еми, mm -hmm. това може, ако бях без гадже, примерно, това е нещо, което може да ти отвори малко ти отвори малко този фантазиозен път, защото това знае, че да, може да, аз винаги си мисля, добре, аз ще се записам, ще се запознавам с мой живот, а чакай, ти какво правиш там? И почва да се чудиш, нали? Добре, а ти преди мен, с кой беше? Нали? Така нататък. Защо пак върти тази и нещо? И аз за себе си предпочита наистина да намери човек, кой съм намерили в е, супермаркета, кой работа на тя беше да наряза колбаси, отколко mm. да, да, се намери жената. Там ли кой... се срещнахте? Не, в дискотека, в тя танцува хип-хоп. е да. Кажи ми, кое е най-странното място, на което човек може да срещне любовта на живота си? Най-странно място? Да, най-странно място. Аз вярвам много в uh, пътувания, може би защото баща ми и майка са се запознавали в влак. В uh, влака oh. и баща беше влюбен от uh, тяхните. Как се казва? Кулене? Mm, Кулене. Тя беше с. Да, поличката yeah. тогава, нали, говорим преди много години. И да имаш поличката, само кой може да държи, кой има хубаво тяло, маникенки и така нататък. Yeah. И майка ми беше заедно с три сестри точно маникенка и те работят от Сицилия до Северна Италия, просто цялата Италия. Тогава баща от Анкона отива в Торино, къде отива майка ми, е тогава се познава там. И стана така в едно пътеш... пътешествие. пътешествие. Да. да. И така, че вярвам още малко на такива парадизиеки истории. Да. Съществуват. Лайските има, истории. има една, а, един хубав български лав. Виждал съм, но няма. <съща> По-малко Но, обаче, сега, да. сега на последното ива и така. Е. Аз мисля, че 50%, 60% от хората се познават повече с, с телефони. Ко, пак, пак е... Виртуалното пространство Но, пак е пространство? Пак, кой не сме били? Но пък относно Тиндерса, едно ти си в един каталог. Той е точно каталог. Съедно <съща> да, да, избираш да, нещо да се вземаш да я да даеш по същия начин. Аз така се го, така го описвам. Не знам. И аз за първи път съм го разбирали без да споменавам кой как е, бях на работа в чужбина с предаването. Be. Ne predava enega od uh, naših operatorjev in tako naprej. Preprosto, on je be bil v gadži brez nič. Se sreča s eno braziljanko. In vi kaže, jaz pa sem včeraj s eno braziljanko. Vi kaže, da hodite po noč. In vi kaže, da s Tinder. Kinder, kaj je bilo? Ne prave nič strašnega. Odideva piti. Ne, ne na pitka, takva neč. In vi vidite, očitno to je. In on mi objasnja, kako deluje. Piše, kilometri, koliko je blizu, licer, vse to. Lezna delo. Да. да. Но е каталог, като кажеш. Абсолютно като, да. каталог е. Тук продължаваме нашия разговор за всички Sugar baby -та. Влево, благодаря ти, че беше мой гост. Беше ми изключително приятно. Оставам ти всички социални мрежи долу в описанието. Хапвайте вкусна храна. Много добре знаете къде аз няма, няма какво да казвам. Ще оставя линки към всички твои ресторанти. Винаги давам възможност на моите гости да ми зададат по един въпрос, така че. Да, бе. Възползвай се. Аз се въпрос. Такъв. Да, може ми зададеш един въпрос. На тебе. Да. Добре. Това сега ми ще не да, да Знам, че добър. си добър, ти си бил водещ толкова години, аз тук... въпрос е, аз защо вече влизаме така на интимност, Давай. вече ще те е такова. А, дали си имал никога връзка с италианец или чужденец и си след речи има любовта? Маля, как ме хвана? имала съм, да. Имаха да. съм връзка с италянец, Марио се казва. А, ага, даже да. има тук. Марио. Няма никакъв мали, проблем. Е. Не, то така ни, не, че. А, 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 Той живее в Бергамо. да. И имахме, имахме. Ама беше много 3-4-5 месеца, нещо е такова, но ние до ден днешен поддържаме някаква комуникация. А, баща ми живее в Италия да. и затова имам. А, знам Бергамоле много малко италянски. Бергамо ли е? Не, той живее в Неапол. В да. много, много е яко. Много яко. Абе, Южна Италия си. Южна Дереща Италия. Хора, Южна Италия е много прилича на България. Да, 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 северна да, да. Италия по е по-емансипирана. За мен Италия и Италия Южна Италия. <laughs> за мен е също. Да. Лео, благодаря ти. И е също, а, стискам ти ръката. Много ми беше Ей, също много. Благодаря на всички хора, че бяхте с нас. Коментирайте, лайквайте, шервайте, абонирайте се. Ако не ви е харесало, не го правете. Напишете по един хейт коментар. Варете здрави. Благодаря на Монката, че ми изтърпя и този път и че беше изкарал страхотни снимки. Чао, до нови срещи.